Какво става, хора? Аз съм Тони Кръстев и днес реших да направя колаб. Също така, тук долу в описанието ще сложа линк към каналът на Майнкаст Стоян Митко и вие ще се абонирате за него. Също така той е много добър влогър и много добре обработя видеята му и моите по някой път. Също така, искам да кажа, днес, примерно, ако е хубаво времето, можете да се поразходите, да потичате, да идете на стадион, да поиграете в футбол. Или пък с приятели да излезете навън, да пиете по кафе, или да карате колела, нещо този род, а не да играете на компютъра. Да видим. Пак ме убиха. Направете това, направете това. И пак ме убиха. Аз трябва да изляза навънка. Абонирайте се за моя канал и ще се видим другия път.